всички благодаря, че дойдохте и сме в толкова прекрасен и пълен състав. Аз се казвам Ясен Лазаров, това са моите колеги от Институт за развитие на публичната среда Ива Лазарова и Диана Тимова. Днес ще се опитаме да представим едно изследване на нашата организация Институт за развитие на публичната среда за партийното финансиране в България, което обобщава в общи линии 6 годишни наблюдения по темата, работа по темата, констатации, които организацията ни има. Но темата всъщност е важна, не толкова заради нашия интерес към нея, колкото за това, че миналата година на 6 ноември се проведе, както знаете, национален референдум с 3 въпроса. Един от които беше: подкрепяте ли годишната държавна субсидия, отпускана за финансиране на политическите партии и коалиции, да бъде 1 лев за един получен глас на последните парламентарни избори. 2 516 791 души гласуваха с да на този въпрос, или общо 76% от избирателите. Но както видяхме наскоро от новия държавен бюджет за 2018 година, партиите отказаха да се ангажират с тази тема и размера на субсидията и през следващата година ще остане непроменен, а именно 11 лева на получен глас. Независимо от това обаче, ние вярваме, че гражданският интерес не трябва да бъде подценяван. Гражданските очаквания към политическите партии са ясни и без силни аргументи или поне без дебат по темата, някак си не върви тя да бъде загърбена. Затова смятаме, че сме способни да предложим нашето изследване, ако не друго, поне като опорна точка за един конструктивен дебат, не само за размера на политическата субсидия, но така също за нейното контролиране, за нейната публичност и отчетност и за, ако щете, алтернативните възможности за фонда набиране. Изследването е разделено на 3 части. Първата ще представя аз. В нея се разглеждат актуалните проблеми на партийното финансиране в България. Втората част на изследването сме се опитали да идентифицираме добри практики в държавите, които често в България сочиме за примери по отношение на партийното финансиране. Нея ще представи Диана. И в третата част на изследването сме формулирали препоръки на нашата организация, които евентуално могат да се вземат предвид, когато в крайна сметка се води политическия разговор за това как да се реформира финансирането на политическите партии. Осъзнаваме, че това не е единствената рецепта за реформа. Темата е много широка, но се надяваме, че с труда, който сме положили, може да се създаде поне началото на един смислен дебат по темата. В този смисъл изследването ще бъде изпратено на партийните групи, парламентарно представените партийни групи в парламента, а за всички, които имат интерес, то е налично за свободно сваляне от институционалната страница на нашата организация Институт за развитие на публичната среда в графа публикации и ресурси. И така, какви всъщност са основните дефицити на политическото финансиране днес? Един от основните проблеми е свързан с това, че на публичната субсидия за партиите се гледа днес като на награда, зависеща единствено от техния изборен резултат.
до държавна субсидия, която е в размер 11 лева получен глас. Имате доста всички партии и коалиции, които са парламентарно представени, а така също и партиите, които са получили поне 1% от гласовете на последните парламентарни избори. Липсата обаче на допълнителни последващи критерии за отпускането на държавна субсидия в България създава известни негативни резултати. Част от тях са, например, вливането на пари в нови политически проекти, участието на избори, в това число и купуването на гласове, ако искате, които се превръщат в изгодна инвестиция за дългогодишен доход на политическия бизнес, без необходимост от извършването в последствие на каквото и да е партийна дейност. В този смисъл, ако партията успее да се дореди до субсидия с заветния 1%, нерядко в миналото, когато, примерно, лихвите на банките бяха значително по-високи, субсидията си стоеше на депозит в банка и не се използваше практически по предназначение. Между другото, от нашите изследвания по темата, в общи линии се оказва, че редовният размер годишен на публичната субсидия по отношение на всички партии е винаги задължително над 60%. В тази връзка има няколко дефицита, които насърчават леността на партиите, ако можем така да кажем. Първият е този, че размерът на партийната субсидия не е обвързан с задължителното изпълнение на допълнителни обществени функции от страна на политическите партии, като например обучение на партийните активисти, научно-изследователска работа в сферата на държавното управление, гражданско образование за определени групи от населението и така нататък. Втори сериозен проблем по отношение на субсидията е липсата на, да го наречем, оптимизиране чрез въвеждане на стандарти за нейното планиране и разходване. Така както е в други сфери на публичните политики, като здравеопазване, образование. Как могат да изглеждат тези стандарти? Например, могат да ни отговарят на въпроса какъв да бъде допустимият процент от субсидията, който да се дава за партийните служители, за административни разходи, за външни услуги и така нататък. За съжаление, в законодателството ни в момента такива стандарти няма. И в интерес на истината, от нашите наблюдения, този разговор всъщност въобще не се води. Друг недостатък, свързан с субсидията, е, че липсва обективен критерий за определяне на нейния размер. Днес тя е 11 лева за получен глас и се определя от парламентарно представените депутати година за година с всеки държавен бюджет. В интерес на истината, предишни години държавната субсидия се определяше спрямо размера на минималната работна заплата, което беше значително по-справедливо разпределение от гледна точка на това, че тя все пак беше обвързана с жизнения стандарт на най-бедната част от населението. Тук има една подробност, че все пак дори минималната работна заплата се определя по административен път от правителството. Но днес дори и тази система в крайна сметка не е запазена. Следващ актуален дефицит, да го наречем, е липсата на публичност и отделна отчетност за държавната субсидия. Тоест, в отчетите на партиите, които те подават до Сметната палата, няма отделно перо,
в което да се отчитат самостоятелно финансовите разходи, които се, които се предоставят с публични средства. И практически това създава проблем, защото когато разглеждаме тези отчети, ние не знаем за какво и как се харчи публичната субсидия, която се предоставя на партиите. Липсва, и това е много сериозен проблем, липсва законова дефиниция за понятието други присъщи на дейността, присъщи за дейността на партията разходи. Едно от основните пера в партийните разходи са така наречените други разходи, според които са около 2015 година бяха около 36% от всички разходи на, на големите парламентарно представени партии. Ами, значи в общи линии това са разходи, понеже в закона за политическите партии липсва дефиниция какви могат да бъдат те. Реално погледнато в това перо могат да влезнат разходи за екскурзии до екзотични дестинации, подаръци, скъпи подаръци от, с пари от партийната каса, хубави заплати на партийните лидери и така нататък. И това е обща практика, в смисъл критиката не може да бъде насочена към единствено една партия. Реално погледнато всички партии, които използват субсидията, имат много раздути други разходи. По отношение на рестрикциите, те в общи линии са добре описани в нормативната ни база, за да спеста време на всички. Ще кажа само, че част от тях, да речем, партиите не могат да извършват стопанска дейност, различна от тази, която е описана в Закона за политическите партии, не могат да създават, да учредяват търговски дружества, да участват в такива. Могат да получават дарения единствено от физически лица в размер на до 10 000 лева за една година, но не могат да получават такива от юридически лица или еднолични търговци. Не могат да ползват безплатен административен публичен ресурс. И така нататък. Проблема с рестрикциите, нашето законодателство е богато на рестрикции. Проблемът обаче е, че когато те не се спазват, опира до тяхното правоприлагане и до контрола, който се осъществява от страна на институциите. По отношение на публичността и отчетността, можем да кажем, че можем да обърнем внимание на три типа регистри, които би трябвало да я осигуряват. На първо място, да речем, е регистър за публичния регистър на политическите партии в Софийски градски съд, който по дефиниция трябва да публикува седалището и адреса на управление, устава на партиите, имената на лицата, които ги представляват и така нататък. Този устав го няма в сайта на съда. Като обяснението, поне което съществува в медиите, е, че за неговото създаване няма средства. Други важни типове регистри според закона са самите партийни регистри, които партийните групи създават за своите дарения и завещания, за произхода на дарените средства и така нататък. Голям проблем тук е, че всъщност те не са стандартизирани, когато ги има, ако ги има, което практически прави много труден какъвто и да е анализ на информацията, която се предоставя. Трети тип регистри са тези, които са по отношение на органа, който контролира финансирането на политическите партии в България, Сметната палата. Според закона, тя трябва да публикува в интернет годишните финансови отчети на партиите, а така също и отчетите за изборните кампании на политическите партии.
но информацията най-често е недостъпна за вторична обработка, т.е. предоставя се в едни хубави PDF файлове, сканирани. Да. Можем да кажем, че да, Сметната палата изпълнява нормативно изискванията за това да има информация по отношение на финансирането на партиите, но извън тези нормативни изисквания, на практика обикновеният гражданин много трудно може да разбере тази информация. Липсват сравнения, инфографики, анализи. По отношение на самия контрол, който се извършва от Сметната палата, в общи линии той е вменен на тази институция. Дотолкова, доколкото политическите партии представят пред нея своите отчети, тя извършва одит за тяхната счетоводна дейност. Но реално погледнато, Сметната палата работи с публични институции, чийто бюджет в пъти надхвърля общия бюджет на партийната субсидия за политическите партии, който е между 30 и 36 милиона лева на година. От там насетне проверките, които Сметната палата осъществява по отношение на политическите партии, са основно последващи и документни. В нашето изследване и от нашата работа не сме стигнали до заключението, че се извършват, например, проверки по сигнали. Или да речем по информация на медиите, свързана с конкретно нарушение на политическите партии. И тук един въпрос, който можем да си зададем, е свързан с това, трябва ли Сметната палата да е органа, който контролира партийното финансиране. Доколкото друг такъв орган в момента няма, да. Но доколкото Сметната палата все пак има друго предназначение, а е назначена от парламента. Съществуват известни предпоставки тя в своята дейност да не може да бъде напълно независима. В общи линии, това е да не вихува повече времето. Диди, ако искаш сега ти малко да ни разкажеш за добрите практики, така да се каже. Да, добър ден и от мен. Следващите няколко минути ще ви представя практиките на няколко държави, които сме разгледали в нашето проучване. Първата държава е Германия, като акцентът е било държавното субсидиране на политическите партии. Няколко основни момента се откриха. Първият е, че сравнително широк кръг от субсидирани политически субекти има в Германия, тъй като прагът за получаване на държавна субсидия е доста по-нисък, отколкото, например, в България. Става въпрос за 0,5% получени гласове на избори за Европейски парламент и Бундестаг или 1% получени гласове в избори за парламенти на провинциите, регионалните провинции, както и в случаите, в които партиите нямат регистрирани кандидатски листи на ниво провинция, техен кандидат трябва да получи поне 10% от гласовете в даден изборен район. Няколко са основните специфики на държавното субсидиране в Германия. Първата е, че всъщност средствата, които държавата отделя, имат абсолютен талан, т.е. абсолютна сума, която се разпределя между партиите, имащи право на държавна субсидия. Втората основна специфика е тъй наречения относителен талан. Това е съотношението между публични средства, които получава дадена партия, и средства, генерирани от собствени приходи от партията. Това съотношение трябва да бъде 50-50, т.е. да има баланс между двата вида приходи. Самата ставка на субсидията е регресивна, т.е. за първите 4 милиона гласа, които получава дадена партия, тя има право на 1 евро на получен глас.
а след това субсидията се намалява и става 83 евроцента на получен глас. Това е с цел да се намали диспропорцията между големите партии и по-малките партии в страната, които също получават държавна субсидия. И последен акцент е наличието на тъй наречената допълнителна държавна субсидия, която е обвързана с привличаните от партиите средства от физически лица. Става въпрос за дарения, за членски внос и средства на избраните на длъжностни, на избирани позиции длъжностни лица. Това са 45 евроцента за всяко привлечено по този начин евро от физически лица, но става въпрос само за суми до 3300 евро на година, т.е. малки дарения или малки вноски от членски внос. Като тук целта е била да не се, да се ограничи зависимостта или да се намали зависимостта на политическите партии от корпоративни дарители. Следващата страна, която сме включили в изследването, е Франция. Тук сме разгледали контрола на партийното финансиране. Той се извършва от специално създадена независима комисия, която се казва Национална комисия за отчетност на кампаниите и на политическото финансиране. Тя извършва контрол както на годишните финансови отчети на партиите, така и на разходите, които се правят от кандидатите по време на предизборни кампании. Има широки правомощия относно въпросния финансов контрол. Може да, тя е органът, който определя правото на дадена на партии да получават държавни субсидии, да имат право на финансиране на техните предизборни кампании. Също така, тъй като във Франция се отпускат държавни средства за възстановяване на част от разходите, които се правят по време на предизборни кампании, именно тази комисия е органът, който следи за възможността кандидатите да получават това възстановяване на техните разходи и определя неговия размер, включително е възможно и намаляването на това държавно финансиране. Комисията осигурява много добра публичност на партийното финансиране, тъй като тя публикува в обобщен вид годишните партийни отчети и финансови, които партиите подават към нея в Държавен вестник. А също така изготвя информационни бюлетини във връзка с финансирането по време на предизборни кампании. Следващата страна, която сме разгледали, е Великобритания. Като тук сме се спрели на осигуряваната публичност и отчетност на партийното финансиране. Тя се постига чрез създаването на публичен регистър, онлайн регистър за партийното финансиране. В него има разнообразна информация относно регистрираните политически субекти в страната, относно техните годишни финансови отчети, регистрираните участници в избори, включително независими кандидати, предоставените и получавани дарения, както и правените разходи в предизборните кампании. Регистърът се поддържа от избирателната комисия в Великобритания. В него има подробна информация, която е представена в формат, който позволява нейното много лесно последващо обработване. Също така, самата комисия изготвя подробни визуализации, систематизирано представя данните и по този начин много лесно би могло да се прави вторичен анализ на информацията. Последната страна, която сме засегнали в изследването, са Съединените американски щати. Тук сме се фокусирали върху набиране на средства за политическите партии и главно в кампанията на федерално ниво. И сме разгледали двете кандидат президентски кампании на Барак Обама през 2008 и 2012 година. Няколко са основните моменти тук. На първо място в страната има силно развита система за набиране на дарения, чрез която се събират огромни средства всъщност. Например, кампаниите на Барак Обама са събрали респективно през 2008 година 750 милиона долара. Това е само щабът на Обама и през 2012 година 723 милиона долара. В страната няма ограничения на разходите, които могат да се правят за предизборни кампании.
има възможност за колективни даренията и наречените комитети за политическо действие, които могат да обединяват интересите на различни видове групи, бизнес групи или с други политически групи в страната и да финансират дадена кампания на даден кандидат. През 2010 година в резултат на няколко много ключови съдебни дела всъщност се създават тъй наречените суперкомитети за политическо действие или суперпакс, които нямат таван относно разходите, които могат да правят по време на кампания, както и приходите, които могат да набират. Единственото изискване е те да не са пряко свързани с кампанията на даден кандидат, а да ги правят независимо от него или неговия щаб. Последният акцент по време на изследването ни върху Съединените американски щати е на все по-нарастващата роля на малките дарения в кампаниите. Оказва се, че всъщност по време на кампанията на Барак Обама той е имал над 4 милиона дарители, които са били тъй наречените малки дарители и средният размер на даренията им през 2012 години е под 66 долара на дарение. Това е от мен, благодаря. Сега продължаваме с препоръките. Здравейте още веднъж. Въз основа на дефицитите, които сме идентифицирали, добрите чуждестранни практики и нашия опит през годините по темата, сме идентифицирали няколко категории препоръки, аз сме формулирали. Те нямат претенцията да бъдат изчерпателни, но се надяваме да са основата за експертен дебат по темата и някакси прекратяване на популистското политическо говорене по този проблем. Те са разделени в някакви категории, както ви казах, въз основа на дефицитите, които сме идентифицирали. Ще започна с препоръките по отношение на регламентиране и оптимизиране на държавната субсидия. Считаме, че, както ясен каза, въпросът за определенето на размер на държавната субсидия за политическите партии трябва да се разглежда в контекста от цялостна реформа на системата за партийно финансиране, а определенето на размера на държавната субсидия от една страна трябва да продължи да бъде обвързано с броя получени гласове, но да става върху основата на въвеждането на обективен критерий за това. Такъв би могъл да бъде процент от средната работна заплата, така както се обновява на 3-месечен период от Националния статистически институт, т.е. държавната субсидия няма да се решава веднъж, нейния размер няма да бъде решаван веднъж в парламентарната зала в края на годината по време на бюджета, ще бъде основана на критерии, като да речем процент от средната работна заплата за страната. Разбира се, какъв процент от средната работна заплата ще бъде размера на субсидията, трябва също така да стъпва и върху критерии за минимални разходи от политическите партии, които могат да бъдат покривани с субсидията. Този разходен стандарт за минимална партийна дейност трябва да бъде дебатиран и да се постигне необходимия баланс, като например се отчитат разходите, които са необходими за персонал, за офиси, за други партийни дейности. Считаме, че за да се отчете най-малкото гласуването от последния референдум, за което я съм споменала, на първо време намаляване на субсидията с 40% би било добро начало, като се за преходен период, в който се води дебат по отношение на определяне на справедлив критерий за намаляването на размери, е добър баланс в това отношение. Също така смятаме, че държавната субсидия трябва да бъде разделена на две категории. 80% от държавната субсидия да може да бъде харчена за основни разходи на политическите централи и 20% от държавната субсидия
да бъде допълнителна, тя да се дава в края на годината за вече направени други присъщи за дейността на политическите партии разходи. И както казахме по-рано, трябва да бъде въведена ясна регламентация какво включва тези други присъщи разходи. Например, такива могат да бъдат разходи за провеждане на информационни кампании за избирателите, разходи за обучение на партийни активисти и прочие. Това, което предлагаме, е неусвоените средства от държавната субсидия в края на годината да бъдат връщани към държавния бюджет. Така партиите ще бъдат стимулирани да извършват дейност по време на цялата година, не само по време на избори, и да буквално да кътат средствата от субсидията си в дългосрочни депозити в банките. По отношение на... Разбира се, с оглед на това, че държавната субсидия ще бъде намалена, а тя е основно перо и източник за приходи на политическите партии, както стана по-рано, следва да се проведе дебат по отношение на увеличаване на дела на собствените приходи на партиите. От тази гледна точка ние предлагаме тавана на годишните дарения от физически лица да бъде увеличен от 10 на 15 хиляди лева и също така да се даде възможност на български юридически лица. Но важно е да споменем, че те трябва да са с установена собственост и ясни органи на управление, да могат да правят дарения към политическите партии. Естествено, трябва да бъде въведен и допълнителен критерий, така би могъл да бъде обвързване на размера на даренията от юридически лица с техните активи, финансовите им резултати за съответната година и прочие. Също така бихме препоръчали, за да могат за да увеличат своя дял на собствените си приходи, да се разшири кръга на стопанска дейност, която политическите партии могат да извършват. Например, допълнителна стопанска дейност би могла да бъде провеждане на социологически проучвания, различни обучения на реклами и информационни кампании. За да с цел изсветляване на политическите разходи повече публичност и отчетност, бихме предложили общия размер на финансирането на всяка предизборна кампания за всички участници да бъде увеличен. Също така за по-добро регламентиране на разходите, които правят политическите партии, категорично сме на мнение, че в държавната субсидия трябва да бъде ясно разписано, че не може да се харчи за дарения на политическите партии. В крайна сметка даренията от отчетите на политическите партии става ясно, че даренията са някъде около процент, процент и половина от техните разходи. За сметка на това някакси те се използват за абсолютно користни пиар акции, а в крайна сметка средствата за тези дарения са публични и тук сме в категорията с чужда бита помен прави крайния резултат. Ясен спомена, че от гледна точка на регламентиране на разходите трябва да има по-добро ясно и конкретно разписание в текстовете на закон за политическите партии, какво е друга присъща дейност за партиите. Следва да се по-детайлно да бъдат разписани проблематиката, свързана с разходите на политически партии, да се регламентират в закон за политическите дейности, техните дейности, техните разходите, които могат да правят. По отношение на повече публичност и отчетност, както и достъпност на данните за финансовата дейност на политическите партии, вече казахме, че въпреки че Софийски градски съд има задължението да публикува регистъра на партиите на сайта си, такъв не е наличен в момента, той следва да бъде публикуван. Надяваме се да намерят ресурс да направят това.
така ще се увеличат и възможностите за граждански контрол в крайна сметка върху дейността на, на политическите партии. Поговорихме и за липсата на единна форма, в която партиите предоставят информацията си. Например, когато става въпрос за отчитане на разходите им за изборни кампании, предизборни кампании, може да намерите, освен от отчетите, прикачени документи във всякакъв формат, от снимка до ръкописен текст и прочее, но това е абсолютно нелепо и невъзможно за последваща обработка и контрол. Същото важи и за унифициране на информацията, която публикуват самите политически партии на сайтовете си. Информация за дарения, договори на дарители, за имуществото, което притежават и прочее. По отношение на отчитането на годишните си разходи, годишното си отчитане политическите партии, би било добре да се създаде единна специална форма на годишен финансов отчет, която да съответства и да отговаря на спецификите, които партийното финансиране има, и също така да предоставя възможност за последваща обработка на данните от тези, от тези отчети. Единия публичен регистър на партиите, коалициите, инициативните комитети, който е публикуван на страницата на Сметната палата, трябва да се оптимизира. Всички тези препоръки са с цел да се предостави последващ и всъщност своевременен и последващ контрол от страна на граждани и заинтересовани лица, да може информацията да се визуализира, използва допълнително, да се представят различни рейтинги и класации, да се улесни машината обработка на, на тези иначе данни в много странни формати. По отношение на данни, говорим за оптимизиране на разходите, за увеличаване на дела на собствените средства, но категорично трябва да има, за тази цел трябва да има и реален финансов контрол. Финансовия контрол върху средства, върху дейността на политическите партии в момента се изпълнява от Сметната палата. За нас би било добре да се създаде независим орган, който контролира дейността на политическите партии. Най-малко от гледна точка на това, че Сметната палата към този момент, освен че средствата на партиите като публичен ресурс са много малка, несъществена част от държавните средства, които Сметната палата трябва да контролира, но самата Сметна палата е функция на българския парламент. В крайна сметка, членовете на Сметната палата са избрани от тези, които те трябва да контролират. За нас не е добра идея такъв орган да се впише в отговорностите, да се конструира от ЦИК по същата причина, тъй като ЦИК е конструирана по сходен начин на Сметната палата. И сякаш това са основните препоръки, върху които сме се обединили. Разбира се, с повечето, т.е. с целият текст и подробното описание на нещата, за които ви разказахме, може да се запознаете на нашия сайт. Само добавя, имуществените декларации на политическите представители по закона за публичност на имуществото на лица, заемащи високи длъжности и прочее, се предвижда те, в момента се проверяват от Сметната палата също, но се предвижда те да бъдат прехвърлени като в ресор на новия антикорупционен орган, който би трябвало да се създаде. От тази гледна точка, логиката самото отчитане на партийното финансиране да мине към подобен орган, който може да се създава на квотен принцип между различни институции, е доста силна, според нас. Ами в смисъл, че антикорупционната проверка е в някаква степен различна от чистият одит, който Сметната палата осъществява. И когато имаш гаранция за независимостта на членовете на един такъв антикорупционен орган, която идва по линия, например, но тяхното назначаване от различни институции, да речем с квота от ЦИК, с квота от Сметната палата, с квота от
съдебната система и президента и парламента, зависимо как ще се оформи самия орган, тогава вече се срещат много интереси и става трудно контролирането на дейността в една или друга посока. Към момента Сметната палата тя е функционирала по два основни принципа. Единият е характерен за левицата, другият е характерен за ГЕРБ. Този, който е характерен за ГЕРБ, ние в изследването наричаме едноличния модел, в който изключително силни правомощия се предоставят на председателя на Сметната палата и на заместник-председателите. Да кажем, колективният модел, който е характерен за БСП, е значително по-различен. Там вече членовете гласуват по различен начин, но въпреки всичко с една промяна в закона за Сметната палата, както стана през 2015 година, тяхната гаранция за мандат, независимост и прочее, може има потенциал да бъде застрашена. От тази гледна точка според нас трябва да бъде предоставена на друг тип орган функцията по контрол на партийното финансиране. Ако имате въпроси, коментари, ще се радваме да отговорим. Ако не, благодарим ви за присъствието и вниманието. Ами, това е. Мерси отново.